Платиха ми част от заплатата в биткоин. И ето го моето мнение, след 2 месеца може да не ми хареса. Значи аз живея в Нидерландс, в Холандия, и работя за една пица компания. Доминос пица. Те дават възможност част от парите, които ти плащат, да ти плащат в биткоин. Така че аз го направих. И сега идва моето мнение, което може да не ми хареса. Не ми хареса това да им плащат в биткоин. И съответно им казах да спра да им плащат в биткоин. И да ми дават еврота. Помните ли, бяхме го покрили мисля преди известно време, тъй като първата пица, която първата транзакция с биткоин, която е 10 000 биткоина за пица, е за Доминос пица. Въпреки че не е вярно. Тя е за Папа Джонс пица. Но нещо имаше, не знам, защо им чуш, че за Доминос беше новината. Имаше някаква новина, заради Pizza Day и в Доминос нещо бяха направили с крипто, защото все пак са пица компания. И мисля, тогава беше и новината, да, че дадат възможност на хората да се получават заплатите в биткоин, и ето, че наистина е така. Не са го направили. Та. И каза следното нещо. Въобще не е печелищо. Аз мислех, ми човек, ти последните 2 месеца, ако са ти плащали заплатата в биткоин, точно като пада цената, да, не се уцелява баш в момента. Но друг е проблема реално. Каза следното нещо. Първо, използват много лош conversion rate. Други, ако биткоин в момента е 30 000 долара, те казват, ние ти го таксуваме на по 35 000 долара и съответно нали му плащат по-малък количество. Така че не получаваш много биткоини. Второ, буквално е по-добре да го купиш собствените си пари сам, отколкото нали, те ти плащат директно биткоин. Второ, таксите са много кофти. И аз плащам тия такси. Тия луди ли са? Как може, как може да караш? Работникът ти е плаща таксите. Колкото имаш 100 работника, от тях 20 искат да им се плаща в биткоин, правиш една one to many транзакция и ти плащаш транзакцията. Не можеш да караш работниците да си плащат транзакция, да си получат заплата. Това е абсурдно. Така че получавах дори още по-малко биткоин. Така че според мен в момента ти плащат в крипто не е добре. И другото, забележете, какви са тия транзакции? Говорят за on-chain транзакции. Ми що не използвате Lightning Network? Нали говорим за малки разплащане там? 100, 200, 300, 500 евро най-много да му плаща на този човек в биткоин. Разбира се, биткоин е един от най-лошите криптовалути, тъй като има много други криптовалути с по-ниски такси. Още едно нещо. Състоянността на нашите заплати, които постоянно се вдигат цената нагоре-надолу заради волатилността на биткоин, определено не е възможно да ти се плаща 100% от криптовалутите в биткоин. В такова, да. 100% заплата в криптовалути. Тъй като ако падне цената, не можеш да си платиш разходите. Значи този пост абсолютно го вярвам, че е реален, че е истински и така нататък. Защото английския начин, по който е написан, е доста така счупен английски. И звучи като размишление на някой човек, дето буквално такова, как да кажа, не е в крипто отдавна, сега покрай манията е влязла в крипто, казва е добре, дайте ми плащате им 20% от заплатата в крипто, предсакане от таксите, предсакане от покофти conversion rate и така нататък, плащат му ончейн вместо върху Lightning Network и той човече са